Нова прогресив метал група от Норвегия, вдъхновена от имена като Symphony X, Pagans Mind, Dream Theater и Psychus Maximum. Основана е през 2011 от Øyvind Vombdo Larsen китари, Кетил Роналд клавири и Франк Норден Ре ударни. Скоро към тях се присъединява и вокалиста Оле Александър Вагениус. Дебютният им албум The Point of View излиза през 2013, като в него на бас-китарата е Андреас Бломквист от Seventh Wonder. По-късно уидем срещат настоящия си басист Мигуел Перейра. В стилово отношение музиката на бандата предлага разнообразни звукови палитри, вариращи между здрави динамични power metal химни и епични симфонични теми. Сравняването им с Dream Theater е благодарение на вокалите на Оле Вагениус, които напомнят на стила на Джеймс Лабри. Звученето на новия им албум The Unforgiven Road е впечатляващо и заслугата за това е на китариста Øyvind Larsen, който се изявява и като продуцент, и като тон-инженер. Необходими са няколко слушания, за да се възприеме музиката, цели и блясък. И със сигурност качеството на продукцията и изпълненията ще донесат на Уидем по-голяма популярност, която